едно си гур, бе! Ей, я яла, бе! Какво сакаш, бе? Що викаш все едно си див, бе? А дай ми някой лед, че си излазвам. Мале, шапоги с тебе! Шапоги с тебе! И къде ще излажеш, бе? Виж, че си с пижамата. А дай ми парите, я ще се преоблеча. Абе, ти, я гледах, че си миничек направо, не знам. Коги поращна, бе? На, те! Я къде да ида с това? Ма връй, къде щеш, бе? Какво сакаш, бе? Малко са 50 евро ли, бе? Я ще ода на барче, дай ми още 100. Моля! Я на твоите години съм удил да барче с по 2 лева, бе. На 10 години ще ми оди 150 евро той. И аз съм удил с 2 лева, чуеш ли? Чуя, и вие докъде си стигнал? Да подкривате круш. Дай ми още 100 евро. Мале, ма си остат като майкият ти си същия, мале! Я ще ода на буркания, да знаеш. Ма къде си тръгнал оттам, ще се сипат от бой, бе? Ще ме съсипат, то така се бие жив човек. Та да не съм ти, да ме бият на легана и да става. Я ще ода с бая ми Емо Каменов, никой няма и копче да ми каже. Мале, жено манинка, мале, колко ти знае устата на тебе. Ти от сега си за прибиване, кам ти. А уми ме, я пъхне черчевето малко, се премана и да дойдете зела.